Добре дошли отново в моя канал в YouTube, Кухнята на Звездев, където ще научите как се прави една от най-оригиналните интересни баници на Балканите. Сръбската гибаница. Какво се крие за всичко това? Много бърза и лесна за приготвяне с уникална подредба. Веднага започвам подготвянето на продуктите. Първо трябва да направя плънката, както е при повечето баници. Всъщност при всички. За целта в тази купа трябва да сложа 4 яйца и да ги разбия добре. Тази баница ще стане уникална, пухкава, много сочна, защото освен вкусните продукти имаме и газирана минерална вода. Естествено газирана, единствената в България, Михалково. 4 яйца. Това са продуктите за един стандартен пакет корибаница от 500 грама. Ако е 400, намалявате с едно яйцето. Плънката трябва да наподобява крем. Затова сиренето се мачка много добре, даже с миксера става най-лесно. Започвам разбиването първо на яйцата и след това ще сложа сиренето, за да го разбия. Не правя кекс, правя сръбска гибаница. И тук слагам сиренето. Около 300 грама. Ето тази бучица е точно толкова. Натрошавам добре, за да ми е по-лесно после с миксера да разбия всичко това. В тази рецепта често слагат каймак. Не случайно я споделям с вас, защото от 8 години съм винаги част от журито на фестивала на баницата в Бела Паланка. И това е една от баниците, които най-много ме впечатлява всеки път, като я опитам. И мога да ви кажа, че изобщо не е лесно да си съдя жури на такъв фестивал. Трябва да опиташ около 200 баници. Много трудно занятие. Но сега няма да се оплаквам, защото там е хубаво. Хората са много весели и гостоприемни и виждаш какви ли не чудати баници. С вишни, с диня, интегрални и всякакви. Но сега продължавам разбиването, защото казах, е много важно да имаме крем. Ще разберете след малко защо. Ето едно практично приложение на така нареченото натрошено сирене, което се продава в магазините. Колкото е по-ситно, толкова по-лесно ще се направи и баницата. Останаха ситни парченца сирене и продължавам разбиването, като слагам кисело мляко. Споделих вече, че съм опитвал плънки с каймак, много популярен в Сърбия, с кисело мляко. Аз съм слагал и сметана. Заквасена сметана става чудно. В случая слагам гъсто кисело мляко, 4% и половина, за да е по-вкусно. Ето така. Около 200 грама. Една чаша. Пълна. Продължавам разбиването. Докато разбивам, сипвам и мазнината. Почти цялото количество олио, слънчогледово олио или стопено масло. В старите времена се е правило с маса, разбира се. Всички обичат пухкава баница, златисто изпечена, зачервена. Как обаче да стане пухкава? Единият вариант е с бак пулвер или содов прах, както казват. Но оригиналното, автентичното е с газирана вода. В ролята на набухвател е естествено газираната вода Михалково. Тя извира от 70 метра дълбочина в екологично чист район на Западните Родопи. С температура 24 градуса. В плънката трябва да сложа около 200 мл, като разбърквам на ниски обороти. Ето за това избирате гъсто кисело мляко, да не е рядко, за да не стане много течна сместа. И приключвам с разбиването. А сега започва реденето на продуктите по един интересен начин. Много добре трябва да се намаже тавата за печене. Голяма кръгла тава или правоъгълна, с каквото разполагате. Автентичното е почти във всички райони на Балканите да правим баницата в кръгла форма. Така че това е много важно, за да не се залепи. Но и да се залепи накрая, като я покрия с кърпата, тя ще изпръхне, ще се поизпоти и ще е готова за рязане. Ето така. Вижте сега за какво става дума.
вземате 2 или 3 кори и с тях покривате дъното на тавата. Слагам трети лист кора. И сега вижте какво се случва. Вземате една кора и я набръчквате, смачквате. Ето така. Без да притискате много краищата, за да остане въздух. Топя в плънката и слагам в тавичката. Ето така хубаво. Натискате и слагате. И пак. Вземате лист кора, смачквате на топка, топите хубаво да се напои и слагате в тавичката. Оставяте 2 кори, за да покрием баницата, гибаницата. Ето сега и последната, която е натопена в плънката. Така изглежда. Затова баницата е много сочна. 2 кори за накрая, както вече го казах. Тъй като баницата е много сочна, трябва да се направят прорези, за да диша докато се пече. Сега намазвам с малко олио и довършвам, като сипвам останалата част от плънката. Съвсем малко остава, така са изчислени продуктите, че да стигнат. Много малко мазнина слагам. Аз не обичам много мазни баници. Вярвам и повечето от вас. Сега изсипвам и плънката, която остана, за да не прегаря. Съвсем малко е, но това е нарочно. Буквално виждате 1-2 лъжици остана от плънката. Тази баница, тъй като е, както казах вече, много сочна, първоначално се слага в гореща фурна на 200 градуса. За по-добро изпичане в ниската част. Може да ползвате функцията вентилатор или горно и долно. Но с вентилатор винаги баницата се изпича по-добре. Това е правилото. Преди нямаше такива екстри, имахме горно-долно печене и това беше. Сега обаче нещата са по-различни. Слагате в началото за поне 15 минути на 200 градуса и после се намалява температурата. Вижте каква прелест, каква красота! 15 минути пека на 200 градуса. Извинявайте. И след това около 40 минути на 170. Както споменах, на горещ въздух е най-добрият резултат и ефект. Ето това е баницата. Тя обаче е залепнала за тавата. Има два начина да се реши този проблем. Напръскваме с малко газирана вода, покривам с кърпата и чакам да изпръхне. Има и един друг начин на обърнатата баница. Ето как се подхожда. Увивате баницата с кърпа и я слагате върху 3 чаши или купички. Важното е да са с еднаква височина. Първо се слага кърпата и върху нея тавата. След това се прави вързопче. Така баницата престоява 10 минути, може и веднага да се отлепи, зависи от тавата, зависи от корите. И като престои, обръщаме обратно и сме готови да я поднесем. Ето вижте сега как изглежда. Остава само да я нарежа. Въпросът е на квадрати или на триъгълници. Ще видя как ще тръгне. И така вижте сега, приятели, как изглежда тази прекрасна баница. Сочна и много вкусна. Ще отчупя едно парче. И с удоволствие ще си хапна.
Чудесна баница, изключително ароматна, естествено като има масло. Поднасям я и с газирана вода. Михалково. Скъпи приятели, научихте още една интересна баница от необятния свят на това тестено изделие, което съществува не само на Балканите. Баница се прави в арабския свят, прави се и на други места. Но тази наистина е прекрасна, препоръчвам да я опитате. Още сега трябва само вода, сирене, кори, време за готвене и печка. Успех и до нови срещи! Довиждане!